Това края, момчета. Ево колегата, дето дойде по-късно. Това момчето, дето беше с другия приятел, когато го застреляха миналата събота. Сам ми казва, даже май 2 пъти са го стреляли. Процеса ще разберат кое. Падна вече на 38 градуса сега температурата. Днеска ги нямаше. Много две ви показах в началото как ги думнах. После ударих на дигане още 4 на дигане и 3 на прелет. Ги 7-ки. Слаба ракия, ама колко толкова. Паси е излет, защото отворен сезона. Какво да правиш? Псетата мъртви, както скива. И това общо взето. Вече имаш изградена система за снимка. Какво да правя? Какво да правя? Това не са майка. 109 по едно време стана. Това в Вегас беше 108, бе. 109 бе, човек. Така. Откъде ти е копчето за снимане? Не, то се върви. Ти сега в момента са в видео ли? Да. Само гледай каква маймуна, защото... Знаеш, какво ми вика там, аверите? Пловдивчаните... Драткарите ще ли да ги доведат тук на такъв следобед да ловували? Чули ли тези смешковци? Кажи ми, моите момче, 2 драта тук по 50 кила парчето, ако ги изкарам на 110, какво ще се случи с тях? Ще подкарат камиона сами и ще се върнат във Вегас. Ще мога ги издърпаме отдолу с търмък, бе. Бати, ще докара, вика, моите драткари, едното майно от Пловдив, приятелче. Ще докарам 2 драта, вика, ще ви изкарам акъла и на пойтерите, и на бретоните и всичко. Сещаш ли? И си правят майтап с мен, пазикат на 65 градуса ще да ги изкара. Пръстът ти е на камера. Да, видях. На 65 градуса ще да ги изкара да ни прибере акъл. Само си го представям това драче е тук, като легне в тази вада, ще можем да го изкараме. Може, ако дойде за риба, може да ходи с мен. Това е така ли? Аз не знам кое куче мога да ти се умери на тебе, ама... Нартака ли? Нартака ми. Беше като табуретка, гледай му гръбчето. Гръбчето му виждам аз. Правим впечатление. Така ли бе? Сниго. Ей, Томе! 9-ти сезон, май. Ти в 10-та година. Това е. Пасим пичите. Добре. Добре, къде он е другия седем? Падна патрон някакъв там. Тото! Ари горе, ари. Томи, тук не е тая, не е фонал, кога е мугло? Ари горе, айди. Браво, икава си търт, мама, бе, това е, момчета. Ще ви направя тези 3-4 клипа, ще ви кача да позяпкате как се мъчим тук. Това не е България, он е загорчици и отдолу под дебелите сянчици, кот мен и штрак. Хурка е тук, яка. Ай, чао.